Здравейте! Благодаря за възможността да бъда тук на този скъп за сърцето ми празник и на това скъпо за сърцето ми място. Традициите са за това, за да се спазват и вие го правите чудесно. Живота не е само учене, в него има и много забавление и радост и аз се радвам, че вие успявате да съчетаете и двете. Желая ви много успехи, много весели пролетни дни, весело посрещане на предстоящите празници и разбира се, все пак това е училище. Добро представяне в края на учебната година. Poludi i se začudi.